Както
оценява един такъв начин за провеждане на часовете по психология? Където сте вероятно до два отбора, състезавате се. Как оценява един такъв начин за провеждане на часовете по психология? Много ще ми е интересно, ако може да разсъждавате, да обясните как мислите. Може ли такъв начин за провеждане? Два отбора се състезават, да бъде направен и по други часове. А по други предмети? Други часове? По други предмети. Примерно математика може да се направи и преди. Това отбора е един предприятел, че 2 и 2 е равно на 4, но други казват 5. Нищо не е сложено, не е сложено. Не? Така, дайте сега. На мен ми хареса тук, да се взема стола тук. Така. Хайде сега един по един, може да помислите и бе ми интересно това нещо. Ако искате да кажете, да се запишете нещо, а ако искате, без запишете. Да. Значи,
защото не бях сигурна да бъде направен един бързо ремонт, но реших, че това е конкретно последствие, като може да помага на тази университетска на тази. Значи, съдържавното решение е какво е нещо, което не ще казвам, че е да се убива. Някои други да бъде отбор, няма ли така? Кажеха повече от началото. Или друго порадо. Значи, гласове, дето само двама смята, че е неправно да се убие. Всички други. Има ли някои от тия, дето са мисли, как които са били мълцинство, да още да разбият, че има шанс да проведат други визи, че не се вкарат? Няма шанс. Някои от тия, дето са мисли, гледаме на контролирането. Такъв смисъл имаш да правим от старото занятие и толкова ще сложи 2 часа да загубим. Да. Според мен по този начин се развива мисленето ни и успяваме да убедим противниковия отбор в това, че техния начин на мислене е грешен, а нашия е правилен. Според мен да. Винаги има някои хора, на които не можеш да им промениш мнението, но в общия случай мисля, че успяхме. Поне някакви съмнения да се подобрят. Да. Той ще се бори да се справя. Къде ще има пари,
Той временно се решава проблема и сега се почва да чака друг да го даде. Пак прави. Те така да не се върне. И това го решава от хората, да се справя сам. Иначе вместо на кому мислите, как ще му предишиш, ще му дадеш на готовата. Те такива мисли го. Ели пак на това болна тук, болната майка, семейството с ситуацията, деца беше на мърни, бащата. Ми е позаден на това, че нещо върви, стана още по-се. Бащата ги досети, че има какво жена, че като се откъде да има да пари, че им вземе парите, ще ги спие. И ще ги пребива на това. Той се предава, за да си изкърпи наказанието, че има не смърт на наказание, но нека той там, че е качествено да се събира. Да работят, да се мъчат, да разпознаят грехта си. Само едно друго нещо искам да ви кажа, но това не се поставя. Миналия път, да не ставам дума за това, възпомни кучета. Или неговата съдба, това го е мисъл до тъщи. Да пише този роман с някаква цел. Между другото, той не съвсем го е мислил, защото в хрониката в десната, за криминална хроника, много често пише на такива неща. Зените от дълго, това е, ще се разбере, че е така. След това други хора, които са мислили по такъв начин, че трябва тия богатите, които не знаят какво да правят, трябва парите да бъдат взети и да бъдат продадени на бели. Това да настъпи справедливо. Ясно е, че богатите няма да се дадат пари за така, доброволно и че трябва насилствено да ги дават. Сети като за целта е допустимо даже и да бъдат отбивани, тя да ти много не си дават паритет и повече. И затова тия хора, които се са вече все повече и повече, които смятат, че така трябва да се направи, че да се изтегне на справедливостта, тия хора даже те са смятали за напълно прави, те се обединяват една партия. И Достоевски е голям противник на тази партия. Те се наричат тогава комунисти, не само че е цяла епоха, а Достоевски е наричан нигилисти, който смята, че техните ценности са погрешни с вас. Нигилиста е така ценност в човешкия живот, за него нищо не е. Ще го убие по-не. Защото целта от преднарска е съвсем просто. И Достоевски е най-голям враг на тия нигилисти. Цял живот води борба с тях. Те имат и подобилото погрешение. Десети клас, 11-ти ще говорим по другия негови романи. По-сложни. На Достоевски има един роман Бесове. Там пак са описани тия вече трябва да кажа неща. Даже почват да убиват се помежду си. Правата на убийството, а след това никой да не смее да издаде на всички страни, на всички правилни, за да се сплутат, те са така тайна организация и вождите, който е, за да има страх на мирите, и да видят, че никой от тогава няма никой да смее да издаде, защото това ще издаде и него ще го последва. То, който го убиват там, всичките в гората го убиват, присъстват всички курсници, са тази организация, е убит, защото лидерът ми е казал, че това може би това е зона с полицията. Значи те всеки съседи си прави един, че на него се случва, защото поне се появи подозрение, той може изобщо да не е ходил да направи зона. Наведат ли го, така е. И виждате как ужасно е. А същото това нещо, Достоевски предупреждава обществото, че ще се настъпи страшен период, но какъв ще се появи, ако тия хора се доверят до властта. И наистина обаче, знаете, 17-та година, която става наричат за революция, и почва разправа с всички богати. И се смятал, че по този начин ще се помогнат на бедните, ще ги направят щастливи, свободни, ще настъпи равенство, братство, братство и така нататък. Но тая революция, първо, ужасни полуполитики, много хора са избити, гражданска война. Наистина взимат богатствата на богатите, обаче не са като разколени, които се дадат. Тие, които конфискуват
там диаманти, пари, кръстени, погърлици, наградите, богатите. Като те взимат за държавата, обаче всъщност време се слагат за нещо друго. Тази фирма. Тих история, ако не сте очите случите там, нечите чекисти, тайна полиция, дето е арестува разни хора, най-гранда. Та, живота става кошмар. Ето за една така проста идея. Не е правилно, някъде има много пари, други има много. Трябва да се вземе тези такива цифрови. Но всичко трябва от тук. И ето в Русия 75 години, у нас 45 години. Тази е била всички да са равни, няма да има проблем. Това ще се оказва, че никой не се стига и накрая така не сме поставили всички бедни. Вече сега да сме най-бедни, една от европейските съюзи. Други страни, които не е имало комунизъм, няма чак такава бедност. Знаете, Западна Европа, как писат заплатите и така. Така, четвъртия въпрос беше за какъв начин за провеждане, как го възприемаме. Има много по-интересни теми в тази въпроси бачи. Но щом се бърза и стъпи почнете за нея в обществите, смятам, че там още по-добре в обществите се става. Така, каква тема сме взели? Познавам ли себе си посекли? Не. Познавам ли самия себе си? Вие като разлиски, къде това също ми интересува от някои лица? Защото малко, аз знам, че ще искам нещо малко, ама пък няма картина. Познавам ли себе си? Първи въпрос, кой съм аз? Ние отговаряме, но си сам граждан. Всеки за себе си говори, се едно настави. Така, втори въпрос, какво мога да узная за себе си? Нещо повече. Какво може да знаеш и да знаеш за себе си? Има ли надежда, който се занимава с това повече, да научава много и много неща за себе си? Трето, в кавички го напишете, най-трудно е да познаеш себе си. Най-трудно е да познаеш себе си. В скоби запишете Аристотел. Значи това цялата мисъл, най-трудно е да познаеш себе си. Кавички, скоби Аристотел, пише в Фиренци. Как така? Дали Аристотел не бърка нещо? Аристотел не е традиция да се върши. И четвърто. Кой ще ме подкрепи в моето самопознание? Кой ще ме подкрепи в моето самопознание? Съзнам вие един на приятел, който се казва Антин. Или ми разказвам как ме възприема, че правилно се подкрепи, че ми са приятели, които са ми приятели, не съм. Не знам дали сте питали. Нашите приятели, родители и прочие може много да ви помогна да се опознаете по-добре. Така. Та тема, понеже много неща сме взели от нея, тя може да си казва, че почти съдържа, че се спрашва малко много. Може да се оставите и място. Така, примерно, поглед страни, че не пише ви, ако важни неща си те се запишете с една. И като прочетете проблем, и да кажете, може да се оставете да не пише ви страници. И пишете как се става психолог. А психолог ще кавички. И от усещане. Защо е кавички, трябва да ви е много приятно. И става дума на истински психолог, ама тук психолог, ама не е психолог. Всеки трябва да речи някакъв смисъл психолог. Първи въпрос. Съществува ли нещо, наречено душа? Първи въпрос. Съществува ли нещо, наречено душа? Нещо, че кавички. Това е много важен въпрос. Как да се казвам, защото има ли
само дума. Тя правиш като уши, духове, призраци и прочие. Но вашето това ви се надея, да не имаме това да се дава по-разбира. Така, втори въпрос. Как да разбирам личната реалност? Как да разбирам психичната реалност? Как да разбирам психичната реалност? Така, на трето място, какво е това? Моята субективност. Какво е това? Да, моята субективност. Достоевски са го обявили след това за своя най-голям грях, за него може да бъде
да затренявам с четвърто четвърто. Част сега почитам като най-велик писател в Съветския съюз, 70 години, където така издава книгите.